То са доктор легнат. Аз отивам нарочно да го Окей, разкам. аз го брикнах. Тосно. Къде си, Сине? Сине! Видях го къде е на къщата, Защо Оригиналният хакер е мъртъв. Сине? Бате, пинга ми наебава всичко. А вече Ерен? Бате, защо ще ти личи, че при мен е пинга, ама едно. Какво да се прави? Къде е този мангал? Пинга ми умря, като се подвижих. Ай, ти багнал го. Ама аз имам висок пинг, то не си личи, брат. С мен е долу. С OBS. Windows CG, перфектно. Сине. Какво не играем против хакери сега? Ето го плешивия, който го бях убил, той сега сигурно му е таргетнал. Бате, ако му видиш през стената, признавам, брат. За скил и шучи си покажа. Уверен съм, че тези двамата са тимнати, брат.